Следващия ни събеседник е Шихан Георги Попов. Сега с Шихан Попов ще ви зададем няколко въпроса, на които се надявам да ни отговорите. Представете себе си в няколко кратки изречения. Вие казахте Шихан Георги Попов. Още не мога да свикна с Шихан. Повечето в залата ми казват сенсей. Това не му обижда, напротив. Приятно ме. Важното е да се обърнат по някакъв начин към мене, не да казват онзи, идва. Защото имаме голяма разлика в поколенията и занимавам се повече от 35 години с карате. Преди това съм се занимавал и с други спортове. Това ми допадна като идея, която съдържа в карате сила, дисциплина, да обвързваш и да предадеш това, което си научил на останалите поколения след себе си, да не е като в другите спортове, когато прекратиш състезателна дейност и да си отидеш и да станеш един от многото минали през залата или през стадиона. Общо взето съм доволен от това, което съм свършил до сега. А какво даде началото на вашия път? Как да го разбираме като начало? Кога започнахте? Какво ви провокира да започнете да се занимавате с карате? Какво запали интереса ви? Това е доста интересна така история и по една на съдбата сега, когато ми взимате това интервю, това се случи тук в Асеновград. Аз работих тук в едно от поделенията в Асеновград. Бях военнослужещ към българската армия и се запознах с едно момче, което така или иначе се занимаваше с някакво бойно изкуство. Аз се занимавах с борба, свободна борба, тренирах и той реши да ми покаже какво представлява. Аз му нямах доверие и си бех наумил, като почне да ми показва каквото там да ми покаже, аз ще го хвана за краката, ще го влезна в краката, ще го дигна, ще го дъмна на земята и ще приключим. Обаче се случи така, че ме умери с един ритник в челото и ме върна 2 метра назад и ми беше много интересно как е така без контакт да те хване и да те бори, нали? Можеш да преодолеш противник. По това време говоря за 77 и 8 година. Карате почти не се знаеше за какво става въпрос. Имаше и в България джудо, малко самбо и за карате почти не се чуваше. И това така създаде един интерес в мене и имах възможността да посетя една от първите школи, които са тук в Асеновград. И господин майстора Георги Велев, да, жив и здрав. При него видях за пръв път единоборство с удари с крака и с ръце. И ми беше много интересно и странно и оттам тръгна цялата работа. Какво за вас е карате? Няма да ви отговарям шаблонно, че това е живота ми или еди какво са те всичките и отговарят по този начин. Общо взето мога да ви кажа, че започвам и свършвам деня и всичко, което е мое начинание през целия ден е свързано и е подчинено да мина през залата, да си свърша организационна или треньорска дейност. И не е подчинено, аз си събуждам се и си лягам с карате. В този ред на мисли бойно изкуство или спорт? Има спортна част, има спортно приложение, понеже е ограничено с правилник, но мога да кажа, че за мен е повече даже и от изкуство. Това променя и като личност, променята и като човек как да контактуваш с останалите, как да преценяваш хората и мога да го кажа, че е по-точно изкуство, отколкото спорт. Има спортна част, която дава възможност да прецениш колко си постигнал, какво си постигнал, да прецениш в единоборство с другите хора, но то пък те ограничава в използването на отделните техники, но общо взето се е изкуство. Изкуство да знаеш да се подготвиш, да запазиш и да задържиш своите умения, защото знаете, че една седмица, ако не тренирате, просто го помниш, обаче не можеш да го приложиш. На какво учите хората в своето дожо? Какво ви интересува? Физически или... Комплексно физически. Комплексно, когато са малки, повече наблягаме на спортната част, защото каквото и да им кажеш така по-философски и да се помъчиш да ги подготвиш към живота, те няма да го разберат. Тези, които останат във времето, в годините, те започват сами да питат за останалите неща и те са по-интересни, защото те кара
да станеш по-борбен, по-жизнен. Не може в залата да се раздаваш, да изискваш от себе си и в същото време да не хаеш навън в живота. Какъвто се изградиш в залата, такъв трябва да бъдеш и в живота. Да, каква е подходящата възраст, на която едно дете трябва да започне да тренира и с какво би му помогнало карате? За подходяща възраст критерии не мога да сложа, понеже сега децата се развиват много бързо, така много наскачат годините си. Само мога да дам едно определение, като всеки човешки индивид е строго индивидуален за себе си. Ако едно хлапе, едно дете, например, може да се умее това, което му обясняваш на 6 годинки, на 5 годинки, да го направи и да го запомни, може пък да има деца, които и на 7 и на 8 години не могат да го научат. А в същото време, след 4-5 години, това, което му е било трудно на 7 годинки да го научи, може да даде по-добри показатели, отколкото хлапето, което е на 5 години е възприело нещата, които съм му преподавал. Но ние сме се спряли с инструкторите говоря за дожито в Пловдив, сме се спряли на 6 и 7 годишни деца. Тези по-малките стават повечето за детска игра, спортни игри, комплексно да развием качество. Но специално за карате трябва да има поне 6-7 годинки да се научат да броят до 10, да се приобщат в общество, да се строяват в училище. А каква е битката, която не желаете да водите? Битката, която не желая да вода, това е интересна битка. Случва се всеки ден, всеки месец и всяка година. Битката с бюрокрацията, администрацията и това, че много хора, от които зависи спорта, не говоря само за карате, а като цяло спорта, не разбират нещата, че трябва да се променят, че трябва да има ново мислене. Не може една система, която е обслужвала 40-50 години един строй, да продължава да работи в едно ново мислене, в едно ново начало. Една страна, която е отворена към Европа и към света, ние да продължаваме с същата администрация и система и начин на управление, да се мъчим да запазим спорта или икономиката или въобще в държавата. Не го обръщам политически. Просто хората, от които зависи спорта в България, трябва малко да си зададат въпроси. Трябва да има тотална реорганизация, трябва да спрат да игнорират дадени спортове. Не трябва да има деление на спортовете, на значими или незначими. Това са едни думи на бивши спортни министри, които бяха в нашето спортно министерство. Не може да дели спортовете на значими и на незначими и на едните да се отпускат милиони, на другите някакви дребни стотинки. В същото време едните да прославят България, да донасят така призови места на световни първенства и на европейски. Значи това е много дълбока тема. Много дълбока тема, която мисля, че си има своето място и е отделна тема, която може да се засегне. Кажете ни с кой от колегите ви от вашето карате поколение бихте препоръчали да се срещнем и защо? Аз мога да препоръчам няколко човека. Значи един от хората, с които може да се срещнете, това е сенсей Петър Магеранов, който е, както да се каже, духовният водач на нашата федерация. Малко звучи така интересно. Той е човек, който ни обединява и не са свини на всеки един от нас да му каже директно в очите за какво става въпрос и какви са му, както казал Лески, кривиците. Другия човек, за който наистина трябва да намери място в карате в България, това е сенсей Константин Божилов. Това е човек, който постави основите на карате кьокушин в България. При него сме направили първите стъпки и, както се казва, той не показал как да си връзваме коланите още с влизането в залата. Мисля, че той за него специално е необходимо и сме длъжни да му предадем и почет и уважение. А на кой от световните карате майстори се възхищавате най-много? Това е много елементарен въпрос, според мен.
от световните карате майстори на Валери Димитров, понеже ще не е в нашата зала. До сега нека да не излиза като похвала или така себеизтъкване, ама световен шампион в две различни категории, 3 пъти световен шампион, няма нито японец, нито европеец. Веднъж е ставал до 80 кг световен шампион, 2 пъти в тежка категория и има 11 европейски титли поредни. Мисля, че няма смисъл да търся в света или в другите държави шампион, на който да се възхищавам. Има много добри бойци, не го отричам това, но той си ми допада се на сърце. Тук мога да кажа в тази връзка мое наблюдение или мислене. Не обиждам младите състезатели, които идват отдолу или сега, които са състезатели. След времето, след епохата, да наречем на Валери, това нещо няма да се случи в България, специално в карате. Няма да има такъв човек. Защо мислите? Защото съм убеден. То веднъж се случва. Веднъж се случва да излезе подобен човек в Япония, веднъж се случва в Европа да излезе подобен човек. Много рядко се случва. Да не говоря конкретно в една държава. Значи не говоря, че няма да имаме шампиони европейски или световни, но ще е еднократно. Няма да се случи това нещо повече. Поне аз докато съм жив, няма да стане. Желаваме ви да се случи обаче. Кажете ни какво ви кара да продължавате, да практикувате, да преподавате, да се занимавате въобще с карате? Просто го харесвам карате и желая така да живея. Това е много елементарно. Просто желая така да живея. Не желая друго с нищо да се занимавам. Искам да се занимавам с карате, като влена вътре в залата, да виждам децата малките, да виждам големите състезатели. Да се надяваме, че няма да се изпразнат залите, колкото и да е тежко в България. Във времето тия неща да се оправят, да заживеем малко по-добре. Много е тежко, когато от клуба или от страната напускат хубави състезатели, които сме ги градили 10-15 години и заминава навън да учи или да работи. Когато разчиташ, че наистина ще имаш добър отбор, той отбор остава на половината. Много добри състезатели излезат последните няколко години извън страната. Но страшно добре момчета и момичета. Защо си тръгват? Търсят препитание, образно казано. По-добър живот, по-добро образование. Това, което не могат да намерят тук. Само с една тренировка, само с карате не можеш да ги запазиш. Те са по-отворени души. Новото поколение гледат по-глобално на нещата, по-отворени са. Не са като нас. Решили сме, аз съм си решил, тук оставам и тук работя. Но те не са така. Отиват и пробват. Последен въпрос. Каква е вашата визия или мечта за развитието на карате? Значи имаме в световен мащаб на Световната федерация, в Европейската федерация и като цяло в карате една голяма борба на обединяване на различните федерации, на различните даже стилови, които са близки по правилник и след като се обединят, сега се работи в насока да бъдат снесени, даже някъде са подадени някои документи, да се работи в насока да стане олимпийски спорт. Пак ви казах, разделението на олимпийски, на неолимпийски спортове, на значими, на незначими спортове, за мен това е отживелица. Погледнете какво представлява една зала или едно състезание по карате, по, да кажем, тайкондо, по бокс професионален, по ММА и в същото време идете на стадиона да видите колко човека. Нямам нищо против леката атлетика, нямам нищо против другите спортове, но погледнете, направете една съпоставка само. Обаче те си казват, ние сме олимпийски спорт, по-добра точкова система, по-добро заплащане от страната, хоноровани инструктори. Това за мен е дискриминация на спорта. Както преди 30-40 години имаше дискриминация, ни забраняваха да тренираме карате по линия на МВР. Сега по същия начин дискриминация на спорта. Делят ги на значими, на незначими, делят ги на олимпийски, неолимпийски, с бюджет, с помощи, с зали. Това нещо, когато го преодолеем, тогава ще им просветли на тези хора. Няма подразделение в полицията, няма подразделение в армията, няма специални части да не се занимават с бойно изкуство, с някакво бойно изкуство.
За какво го делат, като те това им върши работа? Не могат да си отговорят. Значи, пак ви казвам, системата трябва да се промени на обслужване на спорта, системата и хората, които до сега са работили, да изленат заслужено в отпуска, в пенсия, да остават по-младите да го подредят. Докато това не се случи, няма да имаме спорт. Вижте какво се случи на последната Олимпиада. Къде са добрите треньори, къде са добрите състезатели и добрите резултати. От първа сила отидахме накрая. Това е показателно. Да. Благодаря ви. Моля.